Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е доктор инженер Димитър Белелиев, председател на управителния съвет на Българската асоциация на електротехниката и електрониката БАСЕЛ, а също и създател на Амон-Ра Енерджи, компанията, която е и член на КРИП. Нали така? Така, да. Изредих здравейте, всичко. Да. Здравейте и добре дошли. Човек с бекграунд в енергетиката. Да. Благодаря за представянето. Много интересно какво си мисли човек като вас от енергийния сектор с огромен опит зад гърба си. И фирма, която се занимава с енергетика, защото Амон-Ра е всъщност един от най-големите сертифицирани центрове за доставка на продукти и представяне на решения за соларна енергетика на Балканския полуостров. И сте листнати на БФБ, на БИМ пазара. Всички на борсата. Тези неща са верни. Така. Какво си мисли човек като вас в настоящия момент от гледна точка на геополитика, инфлация и невъзможност партиите да се споразумеят да направят правителство? Как ви се виждат ситуация? Честно казано, в тази ситуация по-добре не се мисли. Защото колкото повече се мисли, повече се объркват работите. Трябва да се действа. За съжаление, не трябва да се действа само бизнеса, ами трябва да се действа обществото като цяло, и политици, и управленци, и така нататък. Сега за тях не мога да отговарям. Ние като бизнес действаме. Какво правите? Как хеджирате всички рискове около вас? Невъзможно да се хеджират всички рискове. Последните няколко години доказаха това, че рисковите са абсолютно, абсолютно непредвидими. И аз лично за себе си от много години вярвам в теорията за черния лебед, че много трудно мога да се предвиди цялото бъдеще. И поради тази причина нашите планове, естествено ние имаме едногодишни, тригодишни, 10-годишни планове, които по-скоро имат пожелателен характер и работиме на практика 6 месеца напред. Да, все пак трябва да имате някакъв най-вероятен сценарий, някаква хипотеза, като се събере борда на Амон-Ра. Какво си казвате за следващите 6 месеца? Не искате да чуете какво си казваме, сигурно, но казваме си тежки думи, които в повечето случаи не са отправени към нас. Няма как. Никой не можеше да предвиди това, което се случи в България, в света като цяло. Ако при 2 години някой ми беше казал, че цената на ток ще стане 1000 лева, щех да си скъсам дипломата и да му кажа, че от непредвидими са тези работи. Според мен е рано или късно логиката и пазара ще възтържествува. Насим Талеб, най-големия пророк на нашето време. Ами, най-популярният той всъщност се популяризира тази идея. Не е само негово творение. Но според мен в сегашната ситуация много трудна би могло да се правят каквито да го дългосрочни прогнози. Може да се правят така някакви тенденции, които неминуемо ще се случат, но с каква точност, каква скорост и в каква сила, според мен е много трудно да се направи в момента. Добре, вие сте човек енергетик. Аз от много години водя разговори на тази тема в това студио и още продължавам да не съм в състояние да си изясня каква е енергийната концепция на нашата страна България, в каква посока се движим, какво правим. Значи едните казват ВЕИ, вие сте ВЕИ човек, солари и така нататък. Другите казват ядрена енергетика, третите казват, ако си затвориме въглишните централи, ще стане страшно. И основният аргумент се върти около това, че трябва да има базова мощност. И че ВЕИ-то не може да играе ролята на базова мощност, защото слънцето то греело, то не греело. Къде е истината според вас? Тя истината е много проста. Първо, не мога да разбера, защото трябва да се разглежда всеки един от тези компоненти по-отделно. Трябва да се гледа микс. На времето българската държава, когато е съществувала под социалистическо управление, а и не само в България така е направено, но цялата енергийна система е направена като един организъм. Направен, който да работи в синхрон, заедно с потреблението. Направена е базова мощност атомна централа,
Направени са доста въглишни централи, направен е Павец Чаира и някои други съоръжения, които да акумулират излишната електроенергия. Да, ма тя е малко счупена, Павец Чаира. Ами не е малко счупена, доста е счупена. Това е отделна тема. Ако искате, после по нея може да дискутираме, но искам да кажа, че като цяло цялата система трябва да работи в един синхрон. Ние в България почваме ВЕИ-тата така, АЕЦ-а така, атомната енергия така. Защо трябва да ги противопоставяме? Те могат да бъдат от едно общо цяло. Аз лично... Аз ви кажа като страничен наблюдател защо. Моето впечатление е, че има някакви лобита, които воюват за някакви пари през цялото време. Така ли е или не е така? Ами, сигурно е така. Голяма вероятност е така. Въпреки, че те пари има достатъчно и бизнес има достатъчно за всички, но пак ще се върна на това, че тези две, три, четири неща не трябва да се противопоставят. Слънчевата енергия е един показател, втората е примерно вятърна енергия, атомна станция, въглишни централи. Въпросът с въглишните централи мене винаги ме удивлява, нали, някой като зададе въпрос, какво ще правим с въглишни централи. Ние сме решили какво ще правим преди 10-15 години. Ще ги затваряме. И не е в дискусията дали тези централи ще работят или няма да работят, а как най-безболезнено и полезно за нашето общество ги затвориме. Това е темата. Сега в момента почват някакви. Ама така трябва да бъде, ама иначе, ама ние не можем без тях. И що да не можем без тях? Отворете справки от ЕСО. Защото хилядите работници в Мариците и на други места са избиратели. Ами хубаво са избиратели, ама те след това са и граждани на тази държава и не могат да разберат, че рано или късно ние сме го взели това решение. Колкото повече го отлагаме, това е както човек трябва да си направи дадена животоспасяваща операция. Колкото повече отлага от страх, нали, че какво ще се случи, толкова по-тежки ще бъдат последствията от нея. Значи аз много пъти давам, то не е мой пример, е исторически, нали, факт, какво правят в Англия. Те се сблъскват преди 50 години, около 50 на години, с подобен проблем. Маргарет Тачер отива при миньорите и им казва: хора, това беше, филма свърши. Иска ви се, не ви се иска, няма тази работа, не може да продължи така. И това нещо ние трябва да го вземем възможно по-бързо, не като решение, а като план как да го направим. Припознавате ли някой на политическата сцена като българската Маргарет Тачер? Ох, много ми се иска да припозная някой. Не виждам в момента. Някой, който да действително така да може да овладее тези жестоки процеси, които такъв в обществото и да ги канализира така, че да излеземе като Англия от Великобритания, от... То това май не е само български проблем. И в Великобритания в момента няма Маргарет Тачер, и в Съединените щати няма Роналд Рейган, и в Германия няма Хелмут Кол, и във Франция няма Митеран. Не знам защо ние сравняваме проблемите, които има една Великобритания, с проблемите, които има България. Често пъти си приличат, знаете ли? Ами те могат си приличат, ама разликата между нашата икономика и икономиката на Великобритания не е в пъти, не е в порядъци, е в светлинни години. Съгласен съм. Проблемите, които има една Германия, да сме живи и здрави, нашите внуци да стигнат до проблемите, които те имат като икономика, като общество и така нататък. Ние сме на светлинни години от тези. Да, те имат проблеми. Но тези проблеми са следствие на тяхното развитие. Ние се отдалечаваме, вместо да се приближаваме към тях. Те може да изглеждат сходни проблемите, но са доста по-различни. Като казвате, че се отдалечаваме, какво мислите за еврозоната и за пропускането на срока 1 януари 2024? Значи тук като с въглишните централи, аз не виждам каква е темата. Дали да има евро или да няма евро, това е абсолютно глупава дискусия според мен. И там сме взели решение, вървиме към Европа, съвсем нормално е да има обща валута и да се ползва на всички плюсови и минуси от една обща система. Нали, аз не съм икономист и не съм в детали запознат, за да защитавам тази теза, защото смятам, че е абсолютно безмислено. Ние това решение сме го взели. Според мен, колкото по-рано се влезе в цялата тази
обща система платежна, според нас ще е по-добре, защото ще отпадне един проблем, който ще ни отвлича от главната цел. Ай, ще се спестат много пари. Най-малкото превалутиран. Ми не е мало важно. Да. Я ми разкажете какво правите в Амон-Ра. Какво значи сертифициран център за доставка на продукти? Па и един от най-големия на Балканите. Значи всъщност Амон-Ра, аз малко по-назад се върна. Вие ме определихте като енергетик. Това не знам обидно ли е. Що да е обидно? Не, мисъл такъв, нали, малко ми звучи като политик и така, нали, по същия начин. Той, да, и аз съм журналист, нали, понякога прозвучава доста зле, да ви кажа. Не, на тик, нали, и така е малко по-различно като чувство. Всъщност аз работя в българската енергетика от 25 години. Стартирах в Централна енергоремонтна база, което де-факто е най-старото предприятие в България в сервизна дейност. Значи, като имам предвид поддръжка, ремонт и сервизиране на електрически машини. Става въпрос за големи трансформатори, генератори, въртящи електрически машини и така нататък. И всъщност това е най-старо българско предприятие. Леко-леко се оказа и най-голямото на Балканите като такова, тъй като в Румъния имаше подобни предприятия. Затвориха се в Сърбия, в Югославия и така нататък. В Гърция никога не е имало. И ние така се наложихме на Балканите като може би най-голямия доставчик на такъв вид услуги, именно поддръжка и сервизиране на електрически машини, силови електрически машини. Преди 5-6 години започнахме се занимаваме с инсталиране на фотоволтаични системи, като се концентрирахме върху малки и средни такива. Тъй като моята лична веро е, че големите фотоволтични централи не са за българския пазар. Ние сме по-различни като география и като местоположение. Поради тази причина няма смисъл да правим големи централи. Ние започнахме да се занимаваме с малки, това е резиденшъл, и средни индустриални централи до 1 мегаватт, до 2 мегаватта и така нататък. Преди 2 години и половина видях, че този бизнес с инсталирането на такива централи и логистиката са страшно различни бизнеси. И когато се занимаваш с инсталация, не можеш да мислиш за логистика. И затова направих две отделни компании. Отделих тази компания, създадохме една нова компания, Монра Енерджи, която започна да се занимава само и единствено с логистика на някои го наричат търговия, други го наричат доставка и така нататък. Всъщност това е един, и кризата сега го показа, много сложен процес на логистика, където трябва да подсигуриш по такъв начин всички материали, които не са само панели. Хората си представят само... Говорите за цялата верига на доставки. Цялата която... верига на доставки във всички, в пълния асортимент за изграждането на една фотоволтична централа. Това са панели, това са инвертори. Най-важното нещо са инверторите, между другото. Конструкции, кабели, конектори, табла и така нататък. И така нататък. Всъщност ние сме, покриваме цялата гама от всичко необходимо. Един вид като магазин за всичко. А защо излезнахте на борсата? Излезнахме на борсата поради няколко причини. Първата причина, може би най-основната, е всички компании в този бизнес, производители са китайски. Колкото и на нас да ни се иска, са китайски. Всички компании, най-малката от тях е по 10, 15, 20 милиарда оборот. И ние от нашата малка държава, наречена България, много трудно намираме место при тях като партньор. Те ни мислят за прекалено малки. Когато сме публична компания, повечето от тях или са публични, или в момента стават, те това го възприемат като сигнал, че срещу тях седи един по-сериозен партньор или проверен партньор, на който може да се разчита. То си е така. Публичната компания това си е публична компания. Да, основната причина, първата, беше, че искахме да станем по-разпознаваеми за нашите партньори. Да. Защото те при това ни казаха, ама там някаква балканска държава, аз им казвам 70 милиона е България,
Те ни казват, а много малък град, смени си града, да ти се дигне малко оборота и така нататък. Нали? Това са мащабите. Да. Нали? Второто нещо е, голяма част от нашите партньори и клиенти така някак си искаха да, бе, така да се създаде нещо като общество и това, което показа статистиката при нашето листване, че над 80% от записаните акционери всъщност са наши клиенти. Което прави, нали, така ни прави малко по като една група за общи интереси. Това са двете основни причини. Естествено, никой не бяга от липса на повече финансови средства, никой не бяга от липса на реклама, защото това е и реклама и така нататък. Всички плюсове, които има една публична компания. Вие казахте, че вашето верою в сектор енергетика е свързан с по-малки соларни централи. Какво си представяте за България? Нещо като в Гърция, където на всеки покрив има соларен панел и бойлера се захранва от него и така. Или си представяте нещо като това, което Илон Мъск прави в Австралия и захранва цели градове с такива солари със съответните батерии, за да може да се съхранява електричеството. Така, как си представяте това соларно ВИ? Категорично ние не сме Австралия. Нито по радиация, нито по територия и население. Там знаете колко е населението и колко е територията и каква е радиацията. Доста по-силно, отколкото в България. Сега, защо първо трябва да имаме малки централи, които да бъдат концентрирани около населените места, където е основното потребление? Първо, ние имаме изградена мрежа. В момента ЕСО, системният оператор, непрекъснато иска да си увеличава съвсем логично, нали, вследствие на бума на ВЕИ-та, мрежата иска пари за инвестиции и така нататък и така нататък, в които на практика са безмислени, тъй като ние вече сме изградили една мрежа. Просто трябва да направим така, че тези ВЕИ-та да не се намират в примерно Смолян, където потреблението е доста слабо, а се намират в и около градовете. Основният потребител е София. В София ни 5-600 мегавата без проблем ще се сложат на покривите на къщата и без проблем те ще изчезнат в общото потребление. Няма да се усетат. Икономисва се пренос, икономисва се балансиране, икономисва се изграждане на безмислени, според мен, инсталации за пренос и така нататък, защото рано или късно те ще спрат и ние всъщност като общество фърляме усилия и средства в някаква безмислена посока. Така че за България единствено и само добро развитие би било, ако се правят малки и средни централи там, където има потребление. Казахте, че енергетиката трябва да се гледа като цялостен микс. Според вас, какъв трябва да е дъл на ВЕИ в този микс, за да са оптимално конструирани нещата в енергетика? Ми вижте сега, то тук за това нещо аз не са ни дали много възможност да мислим и може би за добро. Има европейски директиви, които ние гоним и следваме. Моето лично мнение е, че колкото е по-голям дела на ВЕИ-тата, като тук под ВЕИ-та всички си представят слънце. Не са за слънцето, не е само ВЕИ. Да, и да, не има. Само това слънце, има което офшорни, се използва. Има офшорни, вятърни централи. Да, значи има офшорни. Има слънце, което може да се използва за отоплителна енергия. Има най-различни, тук се споменаха, геотермални централи, които са един много дълъг процес, но той някога трябва да се стартира. Водата, хидроцентралите също могат да се разглеждат като възобновяеми източници. Тях също трябва да ги развиваме по някакъв начин. Колкото е по-голям този дял, според мен за една система ще е по-добре. Нали, сега всички казват, ама как, ама какво, ама то ще стане криза. Сигурно може и да стане някога криза, но тя е слабо вероятна. 90-те години ние в България, въпреки че бехме най-мощната енергетика, пак имахме криза, имаше режим на тока. Нали? Това е въпрос на грешно управление, не толкова на грешно планиране. Така че за мен всякакви спирачки, които ние слагаме на ВЕИ-тата
най-вече в съзнанието, са абсолютно погрешни. Споменахте бум на ВЕИ-та. Той бум е свързан с ангажимент на държавата да изкупува електрическа енергия на определена цена от ВЕИ. Колко ще продължи това? Не. Много хора са се втурнали да правят тия до 30. Този процес приключи преди една година, когато цената на дотираната електроенергия стана по-ниска от пазарната. В момента всички излизат на свободен пазар, което също е грешка. И повечето централи, не повечето, ми сигурно 99% от тях, тия директно на свободен пазар. Така че участието на държавата в целия този процес е нулев, като стимулиране. Да. Също така и тези средства, които се опитваме да отпускаме по всякакви европейски програми, също са доста... Не знам каква дума да употребя, за да не обида некои. Истинската. Истинската дума е, че са направени така, че да не се случат. В момента има една програма, която тече за бизнеса, около 200 милиона. И нали, такъв добил популярност термин ще определя. Интересът е мижав. Няма интерес за 200 милиона. Защо? Защото са направени такива условията, че на никой да не му е интересно. Там са, изглеждат последния начин много кратко, слънчева централа, батерии, които да ти покриват и само за собствени нужди. Това не е решение. Решението е малка батерия, която да покрива само пикови падове или скокове и останалото, което на тебе ти излишък, по-добре го вкарвай в системата и когато ти имаш нужда, взимай го обратно, така наречения нет метеринг, който е доста популярен в доста държави. Кой ги е измислил ти условия? Това е европейско решение или наше българско? Значи, по принцип, условието за финансиране съвсем логично е направено така, че нали, всички европейски пари, които се отпускат, те не могат да ти дават директно, примерно, купуваш една машина, да кажем, купуваш една кола, я даваш под наем. Нали, това е забранено от логиката на финансиране, защото нали, те ти дават пари не за да я даваш под наем машината, а нещо да произвеждаш и това производство да ти помага и така нататък. Така че логиката да не се връща в мрежата е европейска. Начин обаче по който е изпълнен е български. Нали, по-лесно би било с нет-метеринг това нещо да се направи, защото не знам с какво време разполагаме, но от техническа гледна точка балансиране на локално ниво е винаги много по-скъпо, отколкото балансиране на ниво система. Винаги е така. Кажете ми, според вас в момента струва ли си такава инвестиция индивидуална, да вкараш няколко десетки хиляди левове, за да направиш собствена, за собствени нужди и продажба соларна централка малка? Категорично си струва поради простата причина, че първо в момента цените са достатъчно високи на електрическата енергия и при всички положения те ще се освобождават и ще върват нагоре. Каква е грубо инвестицията и за колко време ще се върне тя? Каква е възвръщаемост? Към днешна дата, просто някакъв мащаб дайте. Една трийска, как вие ги споменахте, нейната инвестиция, да кажем, е 50 000 лева. Така. И потенциална възвръщаемост при сегашните цени на електрическата енергия, да кажем, 3,5 години. Само 3,5 години? Да. А колко е живота на... Не по-малко от 25 години. Да, ами това е интересно. Звучи наистина като интересна инвестиция. В момента това е не е имало от не знам колко години такава възможност за инвестиции. Айде да завършим с това, с което почнахме. Всъщност, чакаме да видим как ще се развие политическата ситуация. Питам ви и като човек от енергетиката, пропускам думата енергетик. Благодаря. И като човек от КРИП, какво очаквате от управлението на България? Какво трябва да се направи според вас веднага? Веднага трябва да се направят много неща, просто трябва да се действа и да не се мисли какви ще бъдат политическите последствия, да се мисли какви ще бъдат последствията за обществото.
всички партии действат от гледна точка на това какво ще кажат избирателите. И те какво казват? 38%, ако са не се разберат и отидем юли месец пак на избори, ако отидат повече от 16, ще е добре, нали? По-добре, отколкото да не влезеш в парламент. Те така мислят. Да. Добре. Така че смелост. Просто трябва смелост и да се действа. Благодаря ви много. Желая успехи в личен план и в професионален. И весели празници. Весели на вас. Инженер Димитър Белелиев, Амон Ра Енерджи, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.